Здравейте от geraka.com. Представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на Faber. Това е кухненски пирамидален аспиратор в ретро стил от серията Faber West. Виждате как изглежда той отдолу. Има механично управление с плазгачи. Има две осветилни тела от ляво и от дясно, металокасетъчни филтри. Виждате как изглежда рамката. Тя трябва да бъде байцната. Сега виждате евентуално как би изглеждал в комбинация с готварски плот, например, или пък ретро фурна за вграждане, която е в същия цвят. Фурната е на нарди. Аспираторът е много интересен. Капацитетът му е 420 кубика. Той е от Energy, новата моторна група. Има двутурбиен мотор. Металокасетъчни филтри, два броя, които видяхте. Размера му е на 90 см. Виждате отдолу как изглежда отново. Един доста интересен като дизайн.